Здравейте, драги зрители на регионална телевизия Запад. Отново сме на стадион Цар Самуил, за да проследим заедно мачът от 23-тият кръг на Югозападната трета лига между отборите на Беласица Петрич и оборище Панагюрище. Третият срещу седмият в временното класиране. Достатъчна предпоставка за добър, качествен сблъсък. Веднага след като гостите изпълниха началния удар, напред се понасят домакините и веднага е извършен фаул там срещу левия бек на петричани Аспарух Шамкалов. Автор на провинението е Станислав Георгиев и съдията Васил Минев назначи пряк свободен удар на метър от тъч линията, който ще бъде изпълнен от Аспарух Смилков. На Васил Минев помагат Димитър Димитров и Тодор Вуков, четвърти съдия е Здравко Михайлов, делегат на срещата Александър Кабзималски. Минев даде знак, сервирана е топката там, размина се Карачоров от удобна позиция, отпита да върне назад, но там внимават гостите и успяха да неутрализират тази опасност. До тъч за домакините, който Атанас Карачоров, който преди малко се размина там стопката на границата на малкия пенал, сега ще я вкара със странично хвърляне към капитана си Мартин Талшанов. Георги Божилов далеч напред изчиства отново в тъч. Сега Любомир Танев гардира там. Ивайло Аврамов. Напред към Васил Тачев. Скачат там с Владимир Гогов. Но в крайна сметка топката се озовава във владение на Атанас Димитров Джайч. Той наляво към Шамкалов. Ново нарушение там е отсъдено, веднага изпълнено, но пунктуално съдията Васил Минев видя, че топката не е застанала в покоя, съгласно изискванията на FIFA и UEFA. Тя трябва да е в пълен покой, преди да бъде изпълнено каквото и да е санкционирано от него решение. След малко ще ви съобщя и имената на 22-мата, които започват този матч. В това понамръщено време, априлско, края на април, задава се Гергиов ден, но температурите в най-топлия град в града не превишава 10 градуса. Аспарух Смилков, удар на Аспарух Смилков, блокиран там от футболист в зелено. Сега Димитър Стоев, овладява Димитър Стоев, пас към Аспарух Смилков, пропуска той към Аспарух Шамкалов, центриране, но Станислав Георгиев успява да овладее. Недобър контрол на Аспарух Смилков там. И все пак тъч за домакините. Спорен пас на Мартин Талшанов към Димитър Стоев, който извършва нарушение в атака. И сега топката ще имат гостите. Да използвам тази пауза, за да ви съобщя състава на Беласица. С номер 1 Захари Димитров, 15 Атанас Карачоров, 13 Атанас Димитров, 5 Владимир Гогов, 7 Аспарух Шамкалов, 6 Симеон Бояджиев, 24 Антон Костадинов, 10 Аспарух Смилков, 8 Живко Димитров, 14 Димитър Стоев и 20 Марти Талшанов, капитан на отбора. Сега акция там на гостите, удар, удар и в този момент Георги Нетов открива резултата, изкочи той за защитата на петричани, минутата е четвърта. С техничен удар покрай Захари Димитров, Георги Нетов успя да намери долният му ляв ъгъл и 0-1 в тази четвърта минута. Твърде неприятен старт за амбициозния тим на домакините, които се надяват с серия от победи да държат под око лидера Вихрен. За сега задачата им се утежнява доста предвид ранния аванс на гостите. Реализира за тях Георги Нетов с капитан с номер 11, след като получи топката зад бело-червената защита и с хубав удар в долния ляв ъгъл
т.е. десния ъгъл на Захари Димитров по фронта на атаката е ляв, успя да открие резултата. Разправи и там сега. Така ще бъде със сигурност в хода на целия матч. Залога, както казах, е твърде голям. А пък ранният актив на гостите ще мобилизира до крайна степен на тяхната формация. Сега да видим как ще отвърнат петричани. Стопката Антон Костадинов. Пас наляво към Аспару Шамкалов. Шамкалов сега изчаква там неговите съотборници. Пуска пас наляво към Аспарух Смилков. Аспарух Смилков далеч назад към Атанас Димитров Джайч. Той към Гогов, партньорът му в бело-червения рергат днеска. Пас към Карачоров. Недобро първо докосване на Карачоров. Иначе замисълът на Гогов не беше никак лош. И тъче за гостите. Резервите на петричани с номер 12 Кирил Георгиев, 3 Марин Георгиев, 9 Патрик Попов, 11 Стиван Кирилов, 16 Александър Смилков, 17 Айван Ангелов, 19 Иван Марчев. Това са резервите, които е записал Саша Симонович в своя тимов лист и първи жълт картон. Първи жълт картон за футболиста с номер 9 Венцислав Гурков, който оспорва там решение на първи асистент рефер Димитър Димитров, който отсъди корнер. Настояваше там футболиста с номер 9, че последен със топката е играл негов съперник. Както и да е, първи корнер за петричани в седмата минута. Ще го изпълни Живко Димитров по десния фронт на атаката, т.е. отляво на вратаря Стилян Георгиев. Центрира Живко Георгиев. Добро центриране на Живко Георгиев. И един на един резултатът твърде бързо е възстановен. 8-ма минута. Живко Димитров от корнер. Не за първи път двамата изпълняват подобна конфигурация. Живко Димитров центрира от корнер и с глава Марти Толшанов прати топката в далечния ъгъл на Стилян Георгиев. И резултатът твърде бързо е възстановен, т.е. равенството, статъклото е възстановено. Изобщо не се поколебаха комитите да губят излишно време. И след като корнера на Живко Димитров поднесе топката на главата на капитана Марти Талшанов, футболистът с номер 20 е заби между ръцете и в далечния ъгъл на Стилян Георгиев, за да изравни резултата. Сега е моментът, може би, да ви съобщите 11-те, с които започва гръцкият наставник на гостите Кириакос Георгиев. Въпросният Стилян Георгиев, който инкасира гол преди малко, с номер 73, номер 2 Иван Великов, номер 3 Станислав Георгиев, номер 5 Ивайло Аврамов, 8 Михаил Георгиев, 9 Венцислав Гурков, 11 голмайсторът за гостите Георги Нетов, 16 Георги Кременлиев, 22 Любомир Танев, 30 Георги Божилов и 72 Васил Тачев. Резерви. Под рамката ако се наложи, ще застане футболиста с номер 13 Станислав Димитров. Полевите играчи в резерв за Кириакос Георгиев: Марианна Платанов с номер 7, 10 Даниел Васев, 14 Николай Димитров, с 29 Ангел Лечов. Сега опасно захожда там отново голмайсторът Нетов, но този път успя там Владимир Гогов да изчисти добре топката и да ликвидира тази опасност. Последната резерва в състава на гостите, 88 номер Кристиян Димитров. Бурно начало, бих казал, все още не са изтекли 10 минути, а вече двата отбора успяха да се разменят по един гол. Резултатът на стадион Цар Самуил е 1-1, след като в четвъртата минута Георги Нетов изведе гостите напред, а в осмата капитанът Марти Талшанов, колегата му с капитанската лента, успя да изравни резултата. Двамата капитани се включиха в предполагаемата голяда, която се заформя на стадиона в Петрич, разбира се, ако двата отбора продължат с това темпо да атакуват отсрещните рамки. Сега
Това правят гостите, т.е. домакините, чрез Димитър Стоев. Димитър Стоев наляво към Аспарух Смилков. Аспарух Смилков очи в очи там срещу него е Георги Кременлиев. Успява синът на четвъртия света Емил Кременлиев да избие топката. Дискусии там между Любо Танев, Димитър Стоев и съдията. Просто гледайки там в ръцете на Стилян Георгиев, не успях да видя какво е отсъдил Васил Минев. Видимо аут, който Стилян Георгиев вкара веднага. Любо Танев с глава надясно към Георги Кременлиев. Георги Кременлиев сега владее. Среща го там Аспарух Смилков и успява да избие в тъч. Съдя, както ви казах, драги зрители, Васил Минев с недобри спомени са петричани от този съдия, предвид факта, че той надуваше свирката в пловдивския квартал Лаута, където беласица се представи повече от достойно срещу двукратният носител на купата на България Локомотив Пловдив. В крайна сметка отстъпи пред смърховете с 2 на 1, но при резултат 1 на 0 за гостите. Точно Васил Минев беше лицето на терена, който единствен видя фаул там на Атанас Димитров срещу капитана на смърфовете Илиев. Отсъди дуспа, откъдето тръгна и прелома. Илиев успя да изравни, малко по-късно и Берсент Карагерен заби втория гол за бело-черните, който ги изпрати в следващата фаза, където обаче локомотивци отпаднаха от 9-кратния шампион на България Лудогорец. На своя ред пък Лудогорец отстъпи в следващата фаза от ЦСКА. Сега Живко до Димитров напред, излиза там Стилян Георгиев, хваща се за крака, без да има контакт между него и Живко Димитров, ми се струва. Много майсторски изигра ситуацията Стилян Георгиев. Той се опита да се застрахова при положение, че интервенцията му не е съвсем на място. Хвана се за коляното и сега ще полежи 20-30 секунди. Даже и доктор ще се наложи да влезе в тази 13-та минута, в която Живко Димитров имаше не лош шанс, очи в очи с номер 73 Стилян Георгиев, вратаря на Панагюрци, но в крайна сметка фаул в атака видя същия този Васил Минев. В интерес на истината, в по-добра позиция беше вратарят на Панагюрци, с една идея по-близко беше до топката. Сигурно щеше да владее по-добре, ако беше малко по-концентриран. В крайна сметка Живко Димитров успя да я побутне напред, тръгна да я преследва към опразнената врата, но в този момент Стилян Георгиев се хвана за коляното и се стърполи. Видимо, в отлично здраве сега вратарят на Панагюрци изстрелва топката напред към Васил Тачев. Там сега отново Живко Димитров пропуска за капитана Марти Таушанов. Опит за пас към Живко Димитров. Неточен пас на голмайстора на петричани, който с глава много ефектно заби топката в горния десен ъгъл на вратата на гостите, малко след като те бяха вече повели и смразили малцината зрители на стадиона, повечето от които са служебни лица, представители на детско-юношеската школа на бело-червените. Сега тръгва напред Атанас Карачоров, не съвсем убедително, защото Венцислав Гурков успява да избие в тъч. Хвърля Карачоров напред, отново Гурков пръв се добира до топката. Нов тъч този път на 20 метра пред аут линията на гостите. Отново изпълнител е Карачоров. Пас към Марти Таушанов. Карачоров до самата тъч линия. Нов тъч, този път Марти Таушанов ще хвърля. Отстъпва правото на Карачоров. Той към Живко Димитров. Живко Димитров там между краката на Гурков. Игра с ръка на Живко Димитров. Сигнализира веднага в помощ на съдията Любов Танев. И непряк свободен удар за гостите. Стилян Георгиев към Васил Тачев. Фал срещу Васил Тачев е извършил там Владимир Гогов.
И двамата, които в момента бяха в противоборство, са с самуиловски корени, и Гогов и Васил Тачев. Знаете, Васил Тачев игра за петричани преди два сезона, после се премести отново в оборище. Нетов центрира там в към купа от играчи, пръв до топката достига негов съотборник, с глава опитва през, обърнат с гръб към вратата на Захари Димитров да го изненада, не успява, и сега Аспарушем Калов. Атанас Димитров към Владимир Гогов. Гогов към Бояджиев, Бояджиев надясно към Карачоров. Срещнат Карачоров там от двама футболисти в зелено. Това са Георги Божилов и капитана Нетов. Сега действията вече са в по другия фронт на атаката. С топката е Шамкалов. Преследван там от Васил Тачев. Връща към Антон Костадинов. Той към Атанас Димитров. Димитър Стоев. Спорен пас на Димитър Стоев. Там пресечен от Божилов, но внимава и Владимир Гогов. През Таушанов за отново Димитър Стоев. Тони Костадинов на ляво към Аспарух Шамкалов. Търси там да се открие Аспарух Смилков. Продължава Шамкалов с топката. И тъч за гостите. Нов тъч, този път в полза на домакините. Атанас Димитров към Гогов, далеч назад към своя вратар Захари Димитров. Той към Карачоров. От дясно. Владимир Гогов за Тони Костадинов. Отново Владимир Гогов. Сега Шамкалов отляво. Центриран е Шамкалов, но там най-добре е пласиран футболистът с номер 2 Иван Великов. Успява да изчисти, но временно сега Тони Костадинов. Пас към Аспарух Смилков. Центриран е Аспарух Смилков там. Подложи крак Живко Георгиев. Не му да достигна някой друг сантиметър. Много центриран е! И игра с ръка. Игра с ръка там на Иван Великов и Дуспа. Дуспа в 18-та минута. Жълт картон за Иван Великов в тази ситуация. Игра Иван Великов с ръка след удар там на футболист в бяло-червено и реферът Васил Минев отсъди Дуспа, която вероятно ще изпълни обичайният заподозрян на капитанът Марти Таушанов. Мартин Таушанов за топката. Ранен шанс за домакините да поведат в резултата. Стилян Георгиев там получава на пътствие как трябва да се държи на гол линията. От съдята Веселин Минев чакаме сигнала на столичанина. Мартин Таушанов в обратния ъгъл. 2 на 1. 18-та минута. Втори гол на Марти Таушанов в матча. И резултатът вече е в резултат. В полза на домакините. Беласица 2, оборище 1. Здрав матч. Здрав матч се получава на стадиона на стадион Цар Самуил. Отново трябва Васил Тачев да изпълни най-неприятната ситуация след отбелязан гол. Да поднови топката. Да поднови играта от центъра Васко Тачев. Ще го направи в този момент към бившия си съотборник в Беласица Любо Танев. Двамата сега защитават цветовете на войводите от Панагюрище. Пасът е напред към Нетов там, но внимава Гогов, който изчиства топката в тъч. Успяха в рамките само на
10 минути домакините да се върнат в матча, след като изоставаха с един гол и вече са с един гол напред. След двете попадения на Мартин Таушанов, първо в 8-та, а после и в тази 18-та минута, която изтече преди малко. При втората ситуация капитанът на петърчани бе безкомпромисен от белата точка. Дуспа, която назначи Васил Минев за игра с ръка на Иван Великов. Сега топката е в Шъпкалов. Пас напред там към Аспарух Смилков. Да, изпревара на Аспарух Смилков от Иван Великов. Той връща назад към Стилян Георгиев, който без да рискува праща топката към пустите трибуни на Петричкия стадион. Тъщът ще изпълни Шъмкалов отляво, пас към Марти Толшанов, отново Шъмкалов. Сега пас, но твърде нацени възможностите там на Аспарух Смилков, Тони Костадинов, така че отново думата има Стилян Георгиев от малкото наказателно поле, за да вкара топката в игра. През есента, драги зрители, тези два отбора се срещнаха на стадион Орчево и Водев в Панагюрище. Тогава Беласица успя да изтръгне победата с 1-0. Автор на гола беше Димитър Стоев. Но едва ли това е единственото, с което си спомнят бело-червените този матч. Подсещам ви, че на връщане по пътя за към Петрич клубният автобус на Беласица претърпя инцидент, в който живота си загуби клубният шофьор Нако Велянов. Нека да споменем този човек и сега 8 месеца по-късно. Рискувайки собствения си живот, предотврати по-опасно стечение на обстоятелствата и успя с последните си усилия на този свят да спре автобуса и да не се случи непоправимото. Сега Антон Костадинов напред, там внимава обаче футболистът с номер 3 Станислав Георгиев. Само за момент изби топката напред. Сега тя е владение на Любомир Танев. Напредва опорния халф на панагюрци до централната линия. Подава наляво там към Ивайло Аврамов. Той продължава още по-наляво към Венцислав Гурков. Но топката е отнета и сега е във владение на Бояджиев. Бояджиев към Марти Толшанов. Марти Толшанов към Бояджиев. Отново Марти Толшанов. Той към Антон Костадинов. Антон Костадинов ще потърси пас наляво. Прави го към Аспарух Шъмкалов. Аспарух Шъмкалов сега центрира там, успява да плясне топката, колкото да не се окаже тя отново на главата на Мартин Таушанов. Успява да плясне топката Стилян Георгиев и в тази 23-та минута да предотврати още едно неприятно положение пред вратата си. Сега пък гостите на своя ред атакуват, но там Атанас Димитров успява да овладее и да върне към Гогов, за да получи отново след секунди топката. Малкият джайт сега се понася напред. Пасът на Шъмкалов беше твърде безадресен там. Не видя, че Аспарух Смилков е останал на место. Не беше тръгнал, така че и сега отново Стилян Георгиев ще търси някакво начало на зелена атака. Твърде неточно там. Затрудни Георги Кременлиев, колкото десният бек на Оборище да изчисти, да прати топката в тъч. Сега грешка там на футболист в бело-червено. Напред се понасят зелените, но Георги Нетов там не успя да овладее топката на тъч линията и сега тя ще бъде изпратена от странично хвърляне в игра от Шъмкалов. Това вече е факт и сега на другия фланг играе с нея Карачоров към Бояджиев. Бояджиев към Тони Костадинов. Тони Костадинов наляво към Аспарух Шъмкалов. Отново Тони Костадинов.
пас там към Бояджиев в централната зона на терена. Опит на Бояджиев да намери Аспарух Смилков. Прави го, той връща към Аспарух Шамкалов. Сега Шамкалов назад към Атанас Димитров. Голов към Живко Димитров, изпреваряне там от Венцислав Бурков. Нарушение на Петричкия капитан. И сега с топката е Иван Великов, човекът, който извърши нарушението за ДУСПА. В 18-та минута отново нарушение там на футболист в бяло-червено. Тони Костадинов там подава ръка на своя съперник Михаил Георгиев. Георгиев с топката. Отново Георгиев. Назад към Ивайло Аврамов. А Ивайло Аврамов вече е в половината на домакините. Пас към Георги Нетов. Георги Нетов опитва там пас към Васил Тачев. Пресечен от Владимир Гогов. Сега отдясно Карачоров. Пас към Марти Талшанов. Трикова към Живко Димитров, но Иван Великов успява с глава да подаде към Любо Танев. Любо Танев към Нетов. Нетов е футболистът, който най-често играе в предни позиции с топката от състава на гостите. Сега далечен шут там на футболиста с номер 30 Георги Божилов. Блокиран на време от футболиста на комитите. Сега Любо Танев продължава тази многоходова акция на гостите. Минава през Иван Великов, сега и Станислав Георгиев е замесен, отново Георги Нетов, надясно към Кремелиев. Пас на Кремелиев към Георги Нетов, срещу него там е Тони Костадинов и успява да изчисти топката в корнер. Първи корнер и за гостите в 27-та минута. Един такъв вече изпълниха домакините в 8-та, твърде резултатно, точно този корнер Живко Димитров центрира на главата на Марти Толшанов, за да бъде изравнен резултатът. Сега да видим Георги Нетов. Центрира Георги Нетов там на първа града, внимава Симеон Бояджиев, успява да избие отново Симеон Бояджиев. Сега Тони Костадинов напред към Аспарух Смилков. Това е Атанас Карачоров. Атанас Карачоров се е прехвърлил чак на левия фланг. Сега някакво спиране на играта от страна на Васил Минев. Футболист зелено там лежи. Това е Георги Нетов. Не е Георги Нетов. Простете, Георги Нетов е малко по-близо. Виждам капитанската лента на ръката му. За това вероятно е Михаил Георгиев. Сега тъч за гостите. Далечен пас там към Васил Тачев. Пропуска Гогов за Захари Димитров. И сега Атанас Карачоров. Карачоров отново към Гогов. Гогов към Антон Костадинов. Той към Марти Талшанов. Изпреварен от Ивайло Аврамов. Сега там неразбирателство в бело-червената защита, но все пак Бояджиев успява да се намеси. Финтира там футболист Георги Божилов, футболист на Оборище, за да подаде към Карачоров, който се устремява по десния фланг. Неточен пас на Карачоров там в центъра на зелената защита и сега Любо Танев. Далеч наляво Любо Танев към Георги Нетов. Среща го Гогов, обаче акцията на зелените продължава. Отново Гогов се намесва, пас към Тони Костадинов. Той към Димитър Стоев. Сега Димитър Стоев наляво към Шамкалов. Дава му знак тук Аспарух Смилков. Не получава топката Смилков, който се е преместил
на десния фланг. Отляво на неговото место вече е Живко Димитров и тъч за Беласица. Тони Костадинов. Към Гогов със спорен пас на Гогов. Там успява обаче Гогов да играе за топката и въпреки сега засада тук на Смилков. Засада на Смилков своевременно вдигнате флага. Сега ще видиме. Да, има засада. Нашият импровизиран вар в изнесеното ни студио на стадион Цар Самуил показва, че отсъждането на съдията е било коректно. Димитър Димитров този път внимаваше, на време вдигна флага си, иначе Аспарух Смилков се устремяваше опасно към вратата на Стилян Георгиев, който сега ще вкара топката в игра. Прави го далеч напред. Скача там Васил Тачев над далеч по мисичкия Карачоров. Подава си река. Топката обаче ще бъде вкарана от тъче в полза на домакините. Две топки на терена. Няма как да се случи. Едната е излишна. Излиза навънка втората топка. Карачоров подава към Таушанов. Извършен е там фал от Венцислав Гурков. Върнато изпълнението точно на централната линия. Много апострофи към съдията Васил Минев. Време е той да се вземе в ръце и да бърка по-често, ако трябва, в джобчето с картоните, ако иска да не си усложнява излишно мача. Сега една минута футбол замина в небитието, в разправи и връщане на топката с 5-6 метра назад. Сега Шамкалов е владее в централната зона на терена. Минава през центъра Шамкалов. Бори се там, успява все пак да преодолее само за момент Михаил Георгиев, който успява да поведе към Нетов. Добра намеса обаче там на Карачоров, който е прегърнат с две ръце там от Георги Божилов. И Георги Божилов е третият футболист в състава на гостите, който вижда червения цвят на картона. Прегърна с двете си ръце, прегърна с две ръце там Георги Божилов, Атанас Карачоров, което нямаше как да му се размине. Трети жълт картон в пасива на гостите. Преди това получиха също Гурков и автора на дуспата, ако мога така да кажа, Иван Великов. Сега не точно, Тони Костадинов се опита там да центрира за своите съотборници. Твърде силно отпрати топката точно в ръцете на Стилян Георгиев. Сега отнема там Симеон Бояджиев. Минава покрай Люботанев, но Люботанев успя да противодейства. Гурков към Божилов. Сега Божилов към Михаил Георгиев. Тук ще има картон, жълт картон и за Тони Костадинов. Жълт картон и за ветерана в състава на домакините, 38-годишният Антон Костадинов, също видя жълтия цвят. Четири жълти картона показа до този момент Васил Минев. Може би спести 1-2. Сега Иван Великов. Надясно към Станислав Георгиев. Той към Васил Тачев там. Сега от главата на Аспарух Смилков топката излиза в тъч, който Гурков изпълнява от ляво, връща назад към Иван Великов. Той към Ивайло Аврамов. Ивайло Аврамов напред към Васил Тачев. Успява обаче там да се намеси качествено Атанас Димитров. Но сега Георги Нетов. Паса на Георги Нетов към Георги Божилов. Недобре обаче успя там да отиграе той. И сега продължава акцията на гостите на 30-тина метра пред пеналата на Захари Димитров. Топката има Ивайло Аврамов. Той връща назад към Иван Великов. Иван Великов надясно към Станислав Георгиев. Той напред към Михаил Георгиев.
Сега Георги Нетов. Георги Нетов от границата на пеналата центрира там удар и спасяване. Хубав удар там на футболистът с номер 30, ако не се лъжа, или по-скоро с номер 30. Това е Георги Божилов. С глава стреля добре Георги Божилов, но на гол линията Захари Димитров успя да закове кълбото. Добра акция на гостите в тази 35-та минута. След центрирането на Нетов от дясно Георги Божилов с глава, но пък Захари Димитров бе на поста си, така че и в тази 35-та минута крехката преднина на домакините е съхранена. Сега Атанас Димитров наляво към Аспарух Шамкалов. Сега Антон Костадинов. С жълт картон е Антон Костадинов. Пуска там напред, но не се разбраха там кой да тръгне. Дали Талшанов, дали Стоев. В крайна сметка никой. И топката е в ръцете на Стилян Георгиев. Сега там в предни позиции Васил Тачев успя да надскочи футболистите в бяло-зелено и в тази минута 36-та резултатът отново е възстановен. Всъщност това като че ли. Сега трябва да видя дали е Васил Тачев. Не е Васил Тачев този, който получава поздравленията от своите съотборници. Не стана ясно, драги зрители, кой е авторът на гола, което в случая едва ли е толкова важно, но в крайна сметка резултатът в 38-та минута отново е изравнен. Може би Георги Божилов беше футболистът, който вкара топката в мрежата на Захари Димитров, но не мога да го твърда с сигурност. Това в хода на матча ще го изясним по някакъв начин, разбира се. Сега Живко Димитров ще сервира от 35-40 метра към своите съотборници, наредени на линията на големия пеналт. Центрира Стерио Димитров на задна града към Атанас Димитров. Сега отново Живко Димитров. Удар на Живко Димитров, опасен удар на Живко Димитров покрай левия стълб. Хубава идея на Живко Димитров да стреля от тази дистанция, но не успя да намери целта Ромарио Джуниор. Т.е. 39-та минута вече. И всичко започва от начало. Беласица 2, оборище Панагюрище 2. Сега Георги Нетов, фаулиран от Владимир Голов. За сега оправдават очакванията за качествен сблъсък двата отбора.
още не е свършило първото полувреме, а вече 4 пъти топката навести двете мрежи. Сега Аспарух Шамкалов там от ляво рисковано подава към Захари Димитров, но в крайна сметка ситуацията е овладяна и сега Симеон Бояджиев надясно към Карачоров. Карачоров подминава там двама футболисти в зелено, пас към Димитър Стоев. Сега Димитър Стоев, пас към Мартин Таушанов. Мартин Таушанов наляво към Аспарух Смилков. Сега Аспарух Смилков, центриран Аспарух Смилков и Стелян Георгиев лови. Сега Кремелиев се понася напред, спрян на време от Аспарух Смилков, т.е. Аспарух Шамкалов. Жълт картон в ръката на Васил Минев, получава го по всяка вероятност Аспарух Смилков. Той е най-близко там до ситуацията. Кремелиев продължава да се превива някъде на 2 метра извън очертанията на терена. Сигурно ще се наложи отново намеса на медицинските лица. Дават указания футболистите на Балайца откъде трябва да мине доктора на терена, да не се губи време. Сега Георги Нетов ще вкара топката в игра. Още 3 минути време за до края на първата част. Георги Нетов, докато стигне доктора, твърде вероятно Георги Кремелиев да се самоизлекува там. Да, стана на ръце, сега на крака, т.е. сега Нетов центрира. Няма футболист в зелено, който да застраши там мрежата на Захари Димитров. Напразно изтича стотина метра медицинският специалист, който е ангажиран с опазване здравето на футболистите на този матч. Дигна ръка там Кремелиев и вече е в игра. Сега Гогов към Щерио Димитров, към Живко Димитров. Нарушение на Живко Димитров срещу Любо Танев. Ивайло Аврамов е за топката. Напред Ивайло Аврамов там към Васил Тачев. Васил Тачев към Георги Божилов, изпреварен от Симеон Бояджиев. Сега изчистване там на Атанас Димитров към Димитър Стоев. Димитър Стоев наляво към Аспарух Шамкалов. Той връща към центъра на терена за Тони Костадинов. Сега Гогов отново надясно за Димитър Стоев. Остава Димитър Стоев там да се прибори с футболиста с номер 8 Михаил Георгиев, но от това пострада и петричката атака, която на този етап се развива твърде бавно с даже неточен пас към Димитър Стоев. Сега топката е отправена към Васил Стоев. Нарушение на Атанас Димитров срещу Васил Тачев. Георги Нетов, обичайният изпълнител в състава на зелените, ще вкара топката в игра. Меко подаване на Георги Нетов там към Васил Тачев, но Захари Димитров успява да овладее топката и чудновато отсъждане на Васил Минев. Оказва се, че последен според Васил Минев е играл футболист в бело-червено, така че нов корнер
този път от обратната, от лявата страна по фронта на зелената атака. Отново Георги Нетов ще центрира в последната минута на тази първа част, която мога да кажа, че е доста интересна, наситена с доста положение. Паднаха, както казах, и 4 попадения по 2 в двете врати. Нетов центрира на първа града, там играе футболиста с номер 3 Станислав Георгиев. Продължава акцията на домакините, на гостите. Пресечена тук от нарушение, няма да позволи подобно изпълнение Веселин Васил Минев. Така че да видим. 2-минутно продължение показва четвъртият рефер Здравко Михайлов. Още 2 минути игра. През тази първа част наляво топката е пратена към Аспарух Шамкалов. Той към Тони Костадинов. Тони Костадинов, централната зона на терена, отново към Шамкалов. Шамкалов, центриране в колето към Живко Димитров. Топката попада обаче в ситуиране зад него. Карачоров, отново Карачоров. Центриране Карачоров, но там Стилян Георгиев успя да пресече този пас към Стерио Димитров. Димитър Стоев и Аспарух Смилков. Добра домакинска акция в тази 45-та минута. Карачоров успоредно центрира на гол линията, но пък Стилян Георгиев този път, трябва да признаем, се намеси доста качествено и пресече головото центриране на десният бек на Петричани. Сега нарушение на номер 3 Станислав Георгиев. Центриране там обаче Люро Танев е най-добре пласиран. Успява с глава да елиминира тази опасност пред вратата на гостите. Сега Тони Костадинов успява да отнеме от Георги Божилов. Отново Тони Костадинов пуска топката там към Димитър Стоев. Димитър Стоев, по-високият Иван Великов, успява да овладее топката. И в този момент прозвучава финалната свирка на Васил Минев за първата част. След 15 минути отново ще се пренесем на стадион Цар Самуил. Беласица 2, оборище Панагюрище 2. Интересен сблъсък между третия и седмия в класирането до скоро. Отново сме на стадион Цар Самуил, драги зрители. Всеки момент съдията Васил Минев ще даде начало на втората част на сблъсъка между Беласица и Оборище. До почивката резултатът е 2 на 2. Междувременно Саша Симонович извърши първа смяна. На мястото на Аспарух Смилков в игра е Стиван Кирилов. Виждате, че футболистът с номер 14 от състава на Беласица е с бинтована глава. Той получи тежък удар в последните буквално секунди на продължението, което даде Минев на първата част. Там при сблъсък с Иван Великов в пеналата на гостите явно е ударил главата си. Изнесе се към съблеканата целия в кръв, но сега всичко е наред. Точно по тази причина и от ръководството на Беласица имаха претенции към съдията, че е останал безмълвен в тази ситуация, когато футболистът с номер 2 Иван Великов е наранил по някакъв начин главата на Димитър Стоев, който за негова радост продължава от началото на второто полувреме. Сега Михаил Георгиев там с топката. Отнета е там уж. Сега Георги Нетов центрира към Божилов, обаче там Шамкалов успява да изчисти в корнер, нов корнер за гостите. Топката отиваше на вратата на главата на Васил Тачев, но в крайна сметка Шамкалов успя да изчисти точно преди петричанинът да играе с нея. Когато той играе с нея в такава близост, е твърде опасно за противниковите вратари. Сега Георги Нетов, корнер от дясно.
Мартин Таушанов. След рикошет в тялото на Михаил Георгиев. Тъч. Атанас Димитров към Захари Димитров. Захари Димитров към Симеон Бояджиев. Симеон Бояджиев към Карачоров от дясно. Във всяка вероятност, точно Симеон Бояджиев е човекът, който ще заиграе в двойка в центъра на риергарда на Петричани, заедно с Атанас Димитров, докато Владимир Гогов заема номиналната си зона на опорния халф. Малко пред тях сега Шамкалов. Шамкалов към току-що влезли Стиван Кирилов. Стиван Кирилов към Тони Костадинов. Тони Костадинов към Гогов. Гогов напред към Шамкалов. Пас на Шамкалов там към Стиван Кирилов, но не успява да стигне топката до Стиван Кирилов. Междувременно Шамкалов е извършил и нарушение там срещу Георги Кременлиев. Сега Станислав Георгиев. Аспарух Шамкалов назад към Атанас Димитров. Атанас Димитров към Захари Димитров. Не го атакуват там футболистите в зелено. Бояджиев надясно към Карачоров. Връща там към Бояджиев. Успява да мине през Георги Нетов Мони Бояджиев. Но пасът му в предни позиции там е неточен. Фалът е срещу Иван Великов. Георги Нетов. Центриране на Георги Нетов там. Фаулов атака е извършил футболистът с номер 2 Иван Великов. И сега Захари Димитров без забавяне към Аспарух Шамкалов. Аспарух Шамкалов напред към Стиван Кирилов. Изпреварен Стиван Кирилов там от Георги Кременлиев. Тъч за беласица Аспарух Шамкалов. Тони Костадинов. Към Димитър Стоев. Димитър Стоев към Шамкалов. Той връща към Костадинов. Сега Влади Гогов. Далеч надясно Влади Гогов към Карачоров. Карачоров към Живко Димитров. Живко Димитров центрира там към Димитър Стоев. Изпреварен на Димитър Стоев от Великов. Сега Стиван Кирилов. Стиван Кирилов връща към Шамкалов. Той още по-назад към Тони Костадинов. Центриране на Тони Костадинов. Отново Тони Костадинов играе там. Стиван Кирилов за Аспарух Шамкалов. Продължава атаката да се развива по левия фланг, но там Георги Кременлиев се намесва и ще спечели някоя друга минута, някоя друга секунда, но подава в краката на Тони Костадинов. Шут на Тони Костадинов с тяло. Любо Танев успява да парира. Георги Кременлиев изрита топката напред. С едничката цел, още няколко секунди да бъдат забавени. Твърде рано подобни приеми започват да се използват. Още 40 минути редовно време има до края на този матч. Сега Стилян Георгиев. Стилян Георгиев там, Симеон Бояджиев. Удар в главата е получил от Васил Тачев. Подава ръка Васил Тачев.
Бояджиев към Захари Димитров. Захари Димитров към Атанас Димитров. Атанас Димитров към Шамкалов. Връща Шамкалов към Атанас Димитров. Сега Бояджиев отдясно към Карачоров. Гогов връща към Карачоров. Не успява там, след като финтира противника си срещу, противника срещу себе си, да продължи акцията, но тя все пак продължава с тъча, който бе изпълнен сега. Тони Костадинов пас към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов назад към Живко към Аспарух Шамкалов. Далечен и неточен удар на Шамкалов. Далеч над напречната града на Стилян Георгиев. Мача като домакини са изиграли Белайца през тази кампания. 10 победи и 2 равни, 32 заработени точки. Докато оборище като гост от 13 мача са записали 4 победи, 4 равенства и 5 загуби. 16 точки в актива на Кириакос Георгио, треньорът на гостите, който пое отбора малко преди началото на сезон 2020-2021 година. Знаете, оттегли се генералният спонсор на войводите, консорциумът Сарел Медет, но явно са намерили средства панагюрци да съществуват в Югозападната трета лига и не само да съществуват, а да създават и проблеми като днешните на стадион Цар Самуил. Сега Васил Тачев. Пас на Васил Тачев към Георги Божилов през двама футболисти в бело-червено. Успява там Атанас Димитров Джайч да избие. Сега Гогов. Гогов към Мартин Таушанов. Мартин Таушанов напред към Димитър Стоев и Карачоров. Фаул там на срещу Люботанев, извършен от Живко Димитров. Центриране към Георги Нетов там в предни позиции. Джайч успява да подаде към Тони Костадинов. Тони Костадинов е сам. Обръща се и веднага подава към Гогов. Гогов на дясно към Марти Таушанов. Марти Таушанов още по-надясно към Карачоров. Той връща към Гогов. Гогов към Тони Костадинов. Сега Тони Костадинов напред в свободно пространство, където Георги Кремелиев ще си поиграе с нервите на трибуните, за да остави топката да излезе в аут. Стелян Георгиев. Стелян Георгиев получава четвъртия жълт картон за гостите. Прекомерно дълго се забави вратаря с изпълнението на този аут. Той все още не е изпълнен, разбира се. Скача там Любо Танев. Заобиколен от всички футболисти на Беласица Васил Минев, заради това решение да отсъди фаул на Живко Димитров в тази ситуация. Иван Великов.
Аз там към Михаил Георгиев, подминавам Михаил Георгиев покрай Тони Костадинов. Изстрел на Михаил Георгиев, но с коляно буквално успява Захари Димитров да закове топката пред своята гол линия в тази 57-ма минута. Захари Димитров успя да спаси. Сега грешка там на Симеон Бояджиев. Георги Нетов в предни позиции. Ще подаде ли към Васил Тачев? Не. Опита да стреля капитанът на Панагюрци. Време 0, атаката е елиминирана там. И сега Захари Димитров успява да улови и да прати топката в краката на Живко Димитров. Живко Димитров към Мартин Талшанов. Нарушение на Станислав Георгиев. Сега Тони Костадинов. Тони Костадинов към Атанас Димитров. Отново Тони Костадинов. Владимир Гогов. Далеч надясно към Карачоров. Овладява Карачоров там, но само за момент второто му докосване не беше добро и топката излезе в тъч. Стивен Кирилов. Тоест Гогов, простете, сега пас към Тони Костадинов. Тони Костадинов към Аспарух Шамкалов. Центриране на Шамкалов там. Пръв до топката се докопва Димитър Стоев. Сега е Тони Костадинов. Гогов отново надясно към Карачоров. Отново затруднение с контрола там на това е Стивен Кирилов, простете. Отнета му е топката и сега паса в предни позиции към Васил Тачев. Изчака Васил Тачев да види дали ще му бъде отсъден засада. Такава не, нямаше. И сега напред отново чрез Тони Костадинов се заражда новата петричка атака с Аспарух Шамкалов. Аспарух Шамкалов обаче не точно подава там към Живко Димитров и Георги Кремелиев успява да изчисти в тъч. Отново Живко Димитров към Марти Талшанов. Играе там Станислав Георгиев, само за момент остава да изчисти сега Тони Костадинов. Ново неточно центриране там на опорният халф на Беласица. Сега Михаил Георгиев. Стивен Кирилов, връща Стивен Кирилов за Владимир Гогов. Сега Симеон Бояджиев. Симеон Бояджиев към Тони Костадинов. Отново Гогов. Пас на Гогов там към Карачоров. Неточен пас. Сега топката ще бъде овладена от Шамкалов, който трябва да изпълни тъч. Връща към Атанас Димитров. Той към Тони Костадинов. Димитър Стоев. Не видя нарушение в тази ситуация Васил Минев. Сега Джайч трябва там да поправя грешка на свой съотборник Гогов. Аспарух Шамкалов разсеяно. Първо докосване на Аспарух Шамкалов. На чиста позиция пое топката. Трябваше да всъщност да поеме топката. Не успя и сега тъч за Панагюрци. Карачоров две смени готви Саша Симонович. В игра се готвят да влезат Патрик Попов с номер 9 и с номер 16 Александър Смилков. Да видим кои ще бъдат футболистите на Сърбина, които ще приключат в следващите секунди участието си в този завързан сблъсък. Напомням,
61-ва минута, Беласица 2, Оборище 2. Костадинов. Атанас Димитров към Бояджиев. Бояджиев към Карачоров, той към Гогов. Гогов към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов там навлиза към централната зона на терена. Сега отляво е Аспарух Шамкалов. Шут на Аспарух Шамкалов, по-скоро центриране там. И втора дуспа за задържане на Живко Димитров или негов съотборник. Втора дуспа там. Кой е потърпевшия, е много любопитно да разбера. Футболиста с номер 22, като че ли Любо Танев. Втори жълт картон е вдигнат там, като че ли. Сега ще видим дали ще последва и червен, ако разбира се, нарушителят е същият. Двама футболисти там на Беласица са на земята около гол линията. Трудно ми е, твърде далече, близо 100 метра меделят от ситуацията. Недоволстват гостите, но решението на Васил Минев е дуспа, втора дуспа за домакините в тази 63-та вече минута. Отново, вероятно, думата ще има Мартин Таушанов. Обясненията продължават. Кой крив, кой прав. Фаулираният е като че ли Атанас Димитров. Решението на Васил Минев е втора дуспа за петричани. Отново за топката е Мартин Таушанов. Доколко е правилно един и същ футболист да изпълнява две дуспи в един матч, е твърде дискусионна тема. Сега ще видим доколко това решение на щаба на петричани е било добро. Топката влезе в мрежата и излезе, но излезе през дупката зад гол линията, така че 63-та минута в същия ъгъл стреля Мартин Таушанов. 3-2 Мартин Таушанов. Хет-трик на Мартин Таушанов, капитана на петричани в този момент. Сега пък групов протест на гостите срещу това решение на съдията. Сега е моментът за извършването на двете смени. Футболист с номер 22 вдига съдията, който леко ме шокира. Такъв футболист в състава на Беласица няма. Сега трябва да поправи електронното си табло този четвърти рефер Здравко Михайлов. Да видим сега какво ще покаже. Трудности изпитва с боравенето с тази техника Здравко Михайлов. Отказа се. Може би пък е дефектирало таблото, което използват домакините. Няма как да гадаем кой ще бъде футболистът, който ще бъде сменен. Това, което е ясно, че беше дигнал числото 9, т.е. цифрата 9. Сега вече всичко е наред. Смилков ще замени Карачоров в тази вече 65-та минута. Карачоров отстъпва мястото си на Александър Смилков. Другата смяна в състава на домакините, да видим сега. Чака Патрик Попов, Тони Костадинов. Тони Костадинов е човекът, който излиза, а на местото му Патрик Попов, централният нападател на петричани с 5 гола през пролета, откакто 20-годишният футболист се присъедини към състава на комитите и Патрик Попов в оставащите 20-25 минути ще тормози зелената защита на панагюрци.
чийто гард видимо падна след отсъждането на тази дуспа. Но те са корав отбор, едва ли ще се откажат да преследват нещо различно от загуба до края. Сега Михаил Георгиев, фаулиран от Мартин Таушанов. Сега отново Михаил Георгиев. Фаул там на Мартин Таушанов срещу Васил Георгиев на границата на пеналта от по левия диагонал. Но в тон на разправиите този път дават домакините, видимо недоволни от това, което отсъди Васил Минев. За топката застава Васил Тачев. Има вариант от тук Васил Тачев да стреля с левия крак. Другата алтернативата всъщност е центриране оттам. Познавайки нрава на Васил Тачев, не е изключен директен обстрел. Подсказва там Саша Симонович за последващото игрово поведение на своите, след като Васил Тачев дава вид, че ще центрира. Васил Тачев директно успява обаче Захари Димитров да избие в корнер. 67-ма минута, не лошо изпълнение на Васил Тачев от пряк свободен удар в долният ляв ъгъл. Захари Димитров изчисти в корнер, изпълнен. С глава Любо Танев там не успя да играе добре. И сега напред се понасят гостите, домакините. Няма нарушение там на Патрик Иванов, също него Георги Нетов. Аспарух Шемкалов преотстъпва на Захари Димитров. След леко лежерното темпо на първите 10-15 минути, драги зрители, в които гостите така с различни приеми успяваха да го убиват до известна степен, след дуспата играта се оживи, вече ще престанат тия безразборни тръскания. Потеряна сега Стиван Кирилов. Влиза Стиван Кирилов, центриране там на Стиван Кирилов. Опит за добавка на Патрик Попов, но е извършил младият нападател на Баласица нарушение при този си опит да добави топката към посока мрежата на Стилян Георгиев. Иначе добър пробив на Стиван Кирилов от дясно, добро центриране, там Стилян Георгиев изби в краката на Патрик Попов, но в крайна сметка Патрик Попов е извършил там нарушение при опита си да изстреля топката в мрежата на гостите за четвърти път сега Стилян Георгиев. Най-високо скача Атанас Димитров, сега Гогов. Пази Гогов там топката, пас към Стиван Кирилов от дясно. Стиван Кирилов опитва там през футболист в зелено, това е Ивайло Аврамов да мине през него, да продължи акцията, не му се отдаде. Все пак Петричанин продължава да владее чрез Гогов. Сега топка към Патрик Попов в предни позиции. Борба там с Иван Великов, не рискува Иван Великов и изчиства в корнер. Сега ще има смяна, вероятно и в състава на гостите. Дали ще стане през този промеждутък, Даниел Васев се готви. 75-та минута, не, ще изчака следващото прекъсване на топката. Центриране там в пеналта и корнер за Беласица от дясно. Сега вероятно Даниел Васев в тази 70-та по-скоро минута не разрешава смяна Васил Минев, така че и този корнер ще бъде изпълнен. Не бърза сега пък на свой ред Щерио Димитров с изпълнението. Центриране на Щерио Димитров. Стилян Георгиев там успява да боксира. Пръв до топката стига Стиван Кирилов. Той връща към Аспарух Шемкалов.
Много съм тренирал с Фарух Шамкалов, но сигурно не успял обаче там Стилян Георгиев да улови, пресиран от Патрик Попов, нарушение в атака е извършил футболистът с номер 9 от състава на домакините. Сега Георги Божилов. Георги Божилов ще отстъпи мястото си на Даниел Васев. Бори се там Живко Димитров. Сега топката е пусната към Патрик Попов. Не стига топката до него. Отново на ход са гостите. Михаил Георгиев. Фал на Марти Толшанов там срещу Михаил Георгиев. Няма сигнал за изпълнение, ми се струва, както и да е, топката вече е в игра. Не точно там играе Живко Димитров. Продължава акцията на гостите. Спа се там в футболист, по-скоро се подхлъзна и сега тъч от тялото на Мартин Толшанов. Добра оценка за петричкия капитан. Две дуспи и още един ново попадение. Хетрик до този момент. 3-2 за Беласица. Здрав сблъсък между двата отбора. Сега за момент градусът на напрежението ще стихне, докато Захари Димитров вкара топката в игра, изпълнявайки този аут. Шамкалов от тялото на особено активният Михаил Георгиев. Нов тъч. Шамкалов към Патрик Попов. Сега Михаил Георгиев. Отново нарушение на Михаил Георгиев, т.е. срещу Михаил Георгиев на Марти Толшанов и този път Мартин Толшанов получава жълтия си картон. Трети поред за Беласица след Тони Георгиев и Александър и Аспарух Смилков. Първите двама вече са под душа Георги Нетов. Георги Нетов в диалог там с Саша Симонович. Центриране сега ще последва на Георги Нетов. Захари Димитров там се намесва без алтернативно. Захари Димитров веднага без забавяне изстрелва топката напред към Живко Димитров. Пас на Живко Димитров към Патрик Попов. Недобро овладяване обаче там на Патрик Попов. Успява да играе все пак Димитър Стоев към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов там е блокиран от Георги Кремелиев. Продължава да се бори с Михаил Георгиев. Отнета му е там топката от Патрик Попов. Опит за центриране на Патрик Попов от гърба на Георги, да, Иван Великов. Нов корнер за домакините от ляво. Да видим кой ще се нагърби с това изпълнение. Припомням ви, че при първото изпълнение в матча на същия този Живко Димитров, който сега ще центрира, стана и първият гол за домакините. Вкара го Марти Талшанов в 8-та минута, за да изравни матча. Сега отново с центриране на Живко Димитров ще продължи матчът. На втора града, удар с глава там на Влади Гогов, неточно и тъч, т.е. аут, Стилян Георгиев. Доста бързичко, обаче Стилян Георгиев сега ще вкара топката в игра. Не само защото има жълт картон, а защото и резултатът го предполага. Стилян Георгиев. Нарушение там ми се струва срещу Гогов. Остава безмълвен съдията. Все пак издритва топката Александър Смилков далеч напред в тъч.
Гурков. Нарушение срещу Васил Тачев. Отново Нетов. Центриране на Нетов. Александър Смилков е човекът, който изчиства. Сега топката е в Гурков, който пак към Нетов наляво. Твърде неточно. Тъча за Беласица. 77-ма минута. Беласица 3. Оборище 2. Като стана дума за резултата 3 на 2, два пъти с този резултат са печелили гостите. Сега пък вероятно на път са това да сторят и домакините в мачовете помежду им. Често срещан, вече трети път се фиксира този резултат. Фиксира се, разбира се, не е точната дума. В момента той е на терена. Остават още 12-13 минути от редовното време. Смилков надясно към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов към Смилков. Отново Стиван Кирилов. Пак Смилков. Серия от двойни подаване. Отново Стиван Кирилов. Центриране там на Стиван Кирилов. Изчиства Иван Великов, за да попадне топката в краката на Шамкалов. Далеч напред стреля Шамкалов. Колкото силно, толкова и неточно. Нова смяна в състава на гостите. Любо Танев напуска в 77-та минута. Местото му заема Мариан Наплатанов. Тъч за Беласица, Стиван Кирилов към Димитър Стоев. Димитър Стоев там гардира топката срещу Иван Великов. Сега ще последва центриране сигурно на Стиван Кирилов. Влиза той в пеналата, пада. Мартин Толшанов. Атанас Димитров. Отново към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов там към Димитър Стоев. Пас към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов отдясно. Центриран Стиван Кирилов. Добавка там на Патрик Попов. Топката си плъзна покрай гол линията, но не пожела да я премине. И тази опасност в 78-та минута се размина без гол. Добро центриране на Стиван Кирилов успоредно на аут линията. Патрик Попов там докосна топката. Тя продължи пътя си към гол линията, но не успя да я пресече и в крайна сметка бе изчистена напред. Стилян Георгиев. Георги Кремелиев. Там Димитър Стоев с него. Притеснен на Георги Кремелиев изчиства в тъч. Изпълнява го Аспарух Шамкалов. Владимир Гогов изчиства в нов тъч, този път за гостите. Георги Кремелиев. Нарушение срещу Михаил Георгиев. Михаил Георгиев е може би футболиста, който беше най-често фаулиран в днешния матч. Отново той с топката, пас към Георги Кремелиев. Кремелиев далеч наляво към Георги Нетов. Георги Нетов в пеналта, срещу него Александър Смилков. Успява там да отнеме Стиван Кирилов. Паса към Патрик Попов, изпреварен от футболиста с номер 5 Ивайло Аврамов. Зелената атака продължава до момента, до който Александър Смилков не изчисти към Стиван Кирилов. Стиван Кирилов там продължава напред по десния фланг срещу него Иван Великов. Стиван Кирилов, центриране на Стиван Кирилов, по-скоро удар, спасен от Стилян Георгиев. Добра намеса на капитана на вратаря на Панагюрци. Сега действата се пренасят далече напред. Успява обаче Захари Димитров да улови. Хубава акция на Стиван Кирилов отляво.
Хубав, още по-хубав изстрел но Стилян Георгиев успя да избие, с което пък сложи атака, начало на нова атака на панагюрци, която обаче не успя да завърши по начина, по който им се ще на гостите. Нов тъч. Отново Шамкалов. Към Димитър Стоев. Шамкалов пак с Стоев. Пас към Живко Димитров. Живко Димитров там опитва да намери в предни позиции Шамкалов, който извършва нарушение. Близост до ъгловото флагче. И сега гостите ще опитат нова акция в стремежа си отново да изравнят резултата, така както го направиха вече в 38-та минута за 2 на 2. Напред към Васил Тачев. Скача там по-високо Атанас Димитров. Атанас Димитров към Мартин Таушанов. Изритва Марти Таушанов напред към Патрик Попов. Сега Кремелиев в битка с Живко Димитров. Фаулиран е Кремелиев. Сега Станислав Георгиев към Аврамов. Аврамов далеч наляво. Отново Аврамов междувременно има топката. Към Иван Великов. Иван Великов към Станислав Георгиев. Напредва няколко метра Станислав Георгиев. Надясно към Георги Кремелиев. Срещу него е Живко Димитров. Центриране там. Успява Александър Смилков да избие в краката на Гурков. Сега Нетов. Нетов пас към резервата на Платанов. Опитва там Симеон Бояджиев да изчисти, но топката излиза в корнер пред вратата на домакините. Отново Георги Нетов ще изпълни от флагче 7 минути преди края. Центриране на Георги Нетов. Атанас Димитров Джайч изчиства. Отново Атанас Димитров Джайч. Великолепна намеса там на централния защитник на Петричани, който пуска топката за Стиван Кирилов. Стиван Кирилов се устремява вътре в пеналта. Избягва малко топката. Подхлъзна се. Не успя по най-добрия начин Бързак от Перник да завърши тази атака, но получава аплодисменти от трибуните. Георги Нетов изпреварен от Шамкалов. Борят се здраво двата отбора, нито глътка въздух не смеят да си поемат, въпреки че мачът се играе на високи обороти, вече близо 85 минути. Сега там непозволени действия на Марияна Платанов, което означава пряк свободен удар за петричани, за топката Атанас Димитров, малкият джейч с поредната добра оценка в този двубой. Истински стълб в защитата е футболистът с номер 13. Там към Патрик Попов, сега Димитър Стоев. Но Димитър Стоев се оказва в засада, която своевременно е регистрирана от Тодор Вуков. Самоковчанинът беше на поста си там. Видя добре ситуацията и отсъди засада, която като топката веднага е вкарана в игра от Стилян Георгиев. Стиван Кирилов към Мартин Таушанов. Мартин Таушанов към Шамкалов. Срещу него на Платанов. Не рискува. Шамкалов връща далеч назад, за да прати топката в предни позиции. Захари Димитров там към Патрик Попов, който във въздуха е нарушил правилата срещу Иван Великов. Сега Кремелиев. Патрик Попов там не внимава. Патрик Попов. Сега Живко Димитров се бори. Нарушение на Живко Димитров срещу Кремелиев извършва младият флангови нападател на гостите. Привикан сега, за да получи и той своят жълт картон. По 4 жълти картона в матча. Сега пък петричани вероятно ще извършат нова смяна. Привикане там Марин Георгиев, за да се приготви, за да влезе в игра. Остават още 4 минути и половина игрово време от втората част, с оговорката, разбира се, че ще има безусловно и продължение. Сега Стилян Георгиев.
Аз към Михаил Георгиев. Живко Димитров там внимава, успява да изчисти. Сега не особено добра намеса на Атанас Димитров Джайч, но пък Мони Бояджиев оправя грешката му само за момент. Сега с дружни усилия петричани успяват да елиминират тази опасност. И нов тъч за петричани. Сега е моментът и за смяната. Всъщност не е готов футболистът в бяло-червено все още. Сега е Шамкалов към Атанас Димитров. Назад към Захари Димитров. Захари Димитров надясно към Александър Смилков. Смилков далеч напред, там към Стиван Кирилов, който надбяга Гурков. Все пак Гурков успява да се върне. Сега Димитър Стоев. Не успява топка да мине между краката там на Аврамов, така че това е начало на нова акция. Поизостанаха футболиста на Беласица. Да видим сега как ще се развие тя. Кременлиев надясно към Нетов. Успява обаче там за момент Александър Смилков да избие. Сега отново продължава акцията на Панагюрци. Борят се там дружно. Успява Атанас Димитров Джайч. Сега далече устрел, изстрел и нарушение на Живко Димитров е видял Васил Минев, което предизвиква недоволството на Саша Симонович. Минутата е 88. Не стана ясно обаче точно какво нарушение извърши, драги зрители, в тази ситуация Живко Димитров. Сега смяна. Живко Димитров ще бъде заменен. 88-ма минута на матча. В игра Марин Георгиев. Сега за топката е Даниел Васев, резервата на Панагюрци. Отказа се от изпълнението, от извършването на смяната Даниел Васев, това Саша Симонович. Сега Даниел Васев от около 20-25 метра ще опита да застраши вратата на Захари Димитров. Даниел Васев. Удар на Даниел Васев право в ръцете на Захари Димитров. Сега може би ще бъде извършена смяната. Падат там двама футболисти на Петричкият тим на земята. Някакво схващане вероятно е получил Патрик Попов или не, по-скоро Симеон Бояджиев. Става и Атанас Димитров Джайч. Сега смяната, за която стана дума преди малко, тя вече е в 89-та минута. Напуска Живко Димитров. В игра, в последните, заключителните секунди на този матч, Марин Георгиев. Получава аплодисменти Живко Димитров за старанието си в мача. Той беше съавтор на първото попадение на петричани в 8-та минута, с което Беласица успя бързо да се върне в мача. Само 4 минути след като Георги Нетов беше извел оборище напред. Сега Захари Димитров. Фаулиране там футболист на Беласица от Марианна Платанов. Това е Александър Смилков, ме се струва. Медицинско лице ще трябва да влезе. Не дава съгласие Васил Минев за подобна интервенция. Сега чак позволи на рехабилитаторът на домакините Трайчо Пецев да погледне какво е състоянието на Александър Смилков. Изтекоха тези 90 минути. Всеки момент четвъртият рефер Здравко Михайлов трябва да покаже какво ще бъде продължението на този напечен, на този напрегнат, завързан двубой. Сега Кременлиев и Атанас Димитров Джайч там в някакъв вербален конфликт. Излишни напрежения в заключителните минути. Излиза сега Александър Смилков, ще продължи да му се оказва медицинска помощ извън очертанията на терена. Сега Атанас Димитров там паса към Димитър Стоев, по-скоро
изпреварена там Димитър Стоев от своя съотборник Патрик Попов. Сега трябваше Патрик Попов да получи топката. Не се получи и Мартин Таушанов изчиства в тъч. Михаил Георгиев. Тъч за Беласица. Отново столкновение там. Струпват се футболисти на двата отбора. Тъчът е за Беласица. Петричани се бяха прибрали да бранят вратата си. Не разбраха точно какво се случи. Сега Александър Смилков в предни позиции. Там ще получи топката. Пазия. И аут. Падна Александър Смилков, но не успя да получи желаното нарушение в своя полза. Така че Стоян Георгиев сега ще вкара топката в игра. Не виждам там да е показано някакво продължение. Според мен редовните 90 минути изтекоха отдавна. Сега Стилян Георгиев скача там. Атанас Димитров Джайча във въздуха. Сега Георги Нетов успява. Гогов там към Димитър Стоев. Димитър Стоев към Стивен Кирилов. Стивен Кирилов се устремява по десния фланг. Минава там като малка гара покрай левия бек на Беласица. Продължава Стивен Кирилов. Пас към Димитър Стоев, но ударът на Димитър Стоев е блокиран от Иван Великов и отново топката е изстрелена в предни позиции към Георги Нетов. Не рискува там Симеон Бояджиев и изчиства в тъч твърде близо до вратата на бранена от Захари Димитров. Веднага изпълнен засада там на футболистът Мариан Платанов, не по-скоро това е Денис, Даниел Васев, така че Беласица ще вкара топката в игра чрез своя вратар Захари Димитров. Захари Димитров там. И това е последния съдийски сигнал на съдията Васил Минев. Отчитаме 94-та минута. 94-та минута на мача. Явно 4 минути е било продължението, което не знам точно кога е вдигнал Здравко Михайлов, който в крайна сметка свикна да борави с това табло в хода на мача. Изключително важна победа на петричани. Запазват добри шансове в по пътя си към атака на първото място, което ще ги заведе до изпълнение на генералната цел да влизане в по-горната група. От мен, Станчо Станчев, от нашия екип тук от стадион Цар Самуил, ви пожелавам да бъдете здрави и се пазете до нови срещи от мачовете от първенството на Югозападната трета лига, което обещава да е интересно до края. Може би ще останем на този стадион и в събота, когато идва Балкан Ботевград. Балкан Ботевград гостува в събота на стадион Цар Самуил. Поредно тежко гостуване на домакините, но те са устремени към своя пети пореден успех. Така че дочуване и довиждане от нас, от стадион Цар Самуил, след няколко дни. Всичко добро ви желаем!